Председател на Асоциацията за инсулт и афазия в България и днес тук в Страсбург сме заедно с господин Андрей Ковачев, който откликна първи на нашата покана да споделим данните за сърдечно-съдовото здраве, касаещи не само Европа, а и България. Благодаря ви първо за поканата. Казвам се Андрей Ковачев и съм председател на българската делегация в Европейска народна партия в Европейския парламент, както и съпредседател на една неформална група за достъп до качествено здравеопазване, която дава платформа в Европейския парламент на заинтересовани страни в здравния сектор, като пациентските организации, съсловните организации на лекарите и фармацевтите и доставчиците на здравна услуга, болниците в Европейския съюз. Наистина тази тема е изключително важна, защото е за всеки един от нас, за нашите семейства, за нашите близки, за това как да запазиме нашето здраве колкото се може по-дълго, без рискови фактори. Превенцията е за мен основният движещ елемент, в който трябва да инвестираме нашите както финансови, така и морални и нравствени средства. Да, де-факто, как ви се струват тези данни, които тук наблюдавате, статистиката за сърдечно-съдовите заболявания и по-специално България на фона на Европа? Стряскащо. Изключително високи са тези проценти на сърдечно-съдовите заболявания. Смъртните случаи при мъжете 55%, при жените 65% в България, като другите страни са някъде около 30-35%. Това означава, че нашият начин на живот на българските граждани не е добър и ние не сме осъзнали колко е важно за превенцията да имаме здравословен начин на живот. А как ви се струва отношението на тези факти и цифри спрямо икономиката? Какво е въздействието на тези факти и цифри? Защо България стои в този контекст на тези европейски данни толкова високо? Как можем точно чрез превенция всъщност ние да сменим тази... Това, което ние, българската икономика, дава за здравеопазване е в средните нива на Европейския съюз. Около 520-30 евро на човек инвестира българската икономика, но резултата, който получаваме, не е този, който искаме да видиме. Намаляване на сърдечно-съдовите заболявания означава, че трябва много по-добра комуникация. Аз ще ви дам един пример, с който се занимавам в последно време, като човек, който иска да мотивира хората за повече движение, повече спорт. Всяко едно евро инвестирано в спортна инфраструктура намалява с 4 евро инвестицията, която трябва да се направи за здравето и за лечение. Така че това се заслужава. Заслужава си да мотивираме хората да се движат, да живеят здравословно, спорт за всички, какъвто и да било спорт. Спорт за деца, за възрастни, за хора в активна възраст, за пенсионери, за хора в неравностойно положение, за хора с инвалидност, с проблеми, за хора, които са с миграционен произход и като възможност за интеграция в обществото. Аз считам, че това е много съществено послание и ви благодаря за това, че се отзовавате и за диалог с пациентските организации, защото гласа на пациентите всъщност трябва да бъде чуван. Изключително сериозна роля се оказва в контекста на сърдечно-съдови заболявания, именно инсулта, който точно води до инвалидизация и до различен дефицит при хората, но това не означава, че те трябва да спрат да се движат, че няма да имат достъп до паркове или достъп до занимания. Така че реално, освен превенцията, за да не се случват тези инциденти, има необходимост и насочване на вниманието на европолитиците към това как да се извършва вторичната профилактика, как всъщност тези хора да живеят своя живот достойно. Така че ролята на политиците тук е да се осъзнае първо колко много костват тези заболявания и на второ място как всъщност да бъдат те превентирани по правилния начин. Точно така и инвестирането в достъпна среда за тези хора, които са преминали, например, сърдечен инсулт или мозъчен инсулт и поради това са с някаква степен на инвалидност.
Аз считам, че тук споменахте преди малко и за затлъстяването. Не знам дали забелязахте, графиката на България е на челно място и там, за съжаление. Това е другата тема, цифри. Как се храниме и дали наистина разбираме, че това, което поема нашия организъм, се отразява лека по лека и върху нашето здраве. И ако искаме да останем по-дълго здрави, трябва да внимаваме много са фактите, всъщност, с какво се храним. Разбира се, тютюнопушенето, злоупотребата с алкохол, злоупотребата с наркотици. Това са също изключително важни теми, където цялото общество, не само образователната система, не само правителството, не само полицията, а всички ние, семейството, трябва ясно и категорично да дават на младите поколения правилният подход и разбира се, в края на краищата, всеки един решава за себе си, но въз основа на не на лошите примери. Много често хората се движат по примера, който виждат около себе си, в семейството, на улицата, в училище, в университета, по телевизията и това им е техния пример. Надявам се тези примери да са добрите примери, които да се подпомагат младите хора да имат здравословен начин на живот, а не обратното да е успешен лошия пример и той да казва, ето съседа пуши, пие и така нататък и аз мога да го направя, пък изглежда здрав. Значи няма нищо да ми се случи и на мене. Да, това е, че са недосегаеми хората всъщност и бих казала, че като че ли настъпва точно времето цяла Европа да се обърне към причината, защо тези сърдечно-съдови заболявания са толкова много на брой, че са фактор номер 1 за смъртност. Да, застаряващото население ясно е фактор, но младото поколение всъщност трябва да познава риска, да познава рисковете и симптомите на инсулта и да знае как да предпази всеки един около себе си. Ние работим в тази посока като пациентска организация и се радвам, че всъщност може би нараства и на осезаемостта, сензитивността и на политици, и на население, че има нужда от общ документ, от общи действия, за да се намалят сърдечно-съдовите инциденти. Аз ви благодаря. Това означава здраве. На първо място и по-малко разходи, по-здрави нации и по-щастливи хора. Благодаря ви на вас, на организациите, които подпомагат пациентите и основните теми са превенция, добра комуникация. Добрата комуникация е изключително важна и разбира се една качествена здравна услуга за всички граждани. И не само, при всички положения трябва да знаем, че това е общо дело на цялото население, че е разпознаваемост на проблем, който трябва да бъде и може да бъде решен. И всъщност е въпрос на обединени усилия. Обединени усилия. Благодаря, че сте с нас днес. Националните правителства и държави имат основната отговорност, но Европейския съюз може да има много добра добавена стойност към усилията на националните правителства и това е което ние правиме тук. Се опитваме да дадем тази добавена стойност, за да не трябва всяка една държава отделно да открива топлата вода, а да имаме обща стратегия и най-добрите научни постижения да бъдат използвани от всички. Великолепно послание. Надявам се това да се случи. Благодаря за вашата подкрепа. Благодаря ви и аз. Успех. Благодаря.